Music Shop Електрика. Здравейте, приятели и колеги диджеи! Аз съм Пачо, диджей и продуцент. И от шоурума на Pioneer DJ в България, Music Shop Електрика, ще направя представяне на последните топ модели мултиплеер Pioneer DJ CDJ 3000. Първото нещо, което ще забележим и трябва да знаем, е, че на CDJ 3000 не можем вече да пуснем CD, защото плеерът не разполага с такъв слот вече. Но въпреки това, плюсовете, които предстои да изборим, компенсират отстраняването му. Впечатляващо по-високо ниво за творческа мощ. CDJ 3000 е задвижван от нов MPU – микро обработващ чип функциите, който разполага със специални разработени висококачествени компоненти. Плеерът е много здраво устройство, пълно с иновативни функции, за да помогне на вашето творчество да процъфти както никога до сега. Визията на CDJ 3000 прилича много на предишните модели, но е с по-голям екран – 9 инча. И в много отношения е ясно, че плеерът е проектиран да предостави и предложи много по-плавен преход от своите предшественици. Така че с много малко усилия ще усвоим новите възможности и нека продължим напред. Нов 9-инчов сензорен дисплей. Това, което трябва да забележите, е, че този нов 9-инчов сензорен дисплей е с 150% по-силна яркост, така че се надяваме, че ще помогне наистина при слънчеви дневни партита, дневни концерти и фестивали. Как настройваме и персонализираме дисплея? Можем да го докоснем навсякъде. Ето, от Source менюто избираме USB девайса, който съм заредил в момента. От лявата страна, както виждате, са много добре персонализираните тъч бутони в дисплея, които можем да превъртаме с бутона, който използвахме преди, както и ръчно, директно да избираме артист, албум, трак, key, плейлистите, history, matching. Бутона ни показва кой плеер, кой номер е в редицата, и folder row, в който можем да прегледаме всички папки, които имаме в нашата флашка. Също така имаме един нов бутон Date Added, който ни дава възможност да разгледаме нашите песни, кога са вкарани в флашката. И така, плейлистите можем да ги избираме директно от тъч дисплея, като можем да превъртаме вътре в тях и ако имаме повече плейлисти, самите плейлисти, за да изберем тази, която точно имаме нужда. Интересната новост тук е, че имаме waveform визуализация, която вече ни дава много по-ясна представа за песните. Добиваме бърз начин, по който можем да преслучваме предварително песните и това наистина е много полезно. Имаме нова функция на CDJ 3000. Ако плеерът ви е свързан към вашия миксер CDJ Nexus 2, като натиснете Q-Link бутонът, който се намира точно над бутоните на слушалките, вече можете да вземете слушалките и да направите своя предварителен преглед. Ето, вижте. Можем също така много бързо да привъртаме напред или да изберем друга песен и да разберем какво се случва в нея по цялата waveforma. Това ни дава една уникална възможност, ако работите с някой друг DJ back-to-back и той в този момент прислушва на слушалките си музика от музикалните канали в първи до четвърти канал, вие не бъркате неговата връзка, защото Q-Link е връзката, която дава възможността плеера директно да се свърже с Q-Link бутона към слушалките ви. Тъй като говорим за персонализация на този дисплей, когато се върнем назад и сърфираме, виждаме, че вече можем да селектираме и подреждаме всяка плейлиста според избора на колоните в нея. Ето този бутон. Тук можем да настроим те да са по track name, както са в момента, артист,
да добавим втора колона, в която да излезнат всички артисти след наименованията на траковете и да добавим, ако искаме, албуми и дори рейтинг, който можем да зададем към всеки един от траковете, с които работим. Или просто ги оставяме в дефалт настройките, както е в момента. Просто докоснете горната част на заглавията в колоната и плейлиста вече се подрежда по BPM. Как става това нещо? Ето, в тази част имаме възможност да подредим всички тракове в плейлистата по BPM. До него точно се намира и бутонът Key. Ако го натиснем, както виждате, ще подредим всички тракове по BPM, след това по Key. Можем отново да се върнем по BPM и да подредим траковете подредени от най-ниския BPM до най-високия или да ги обърнем обратно от най-високия към най-ниския. Това е една уникална функция, която ни дава още по-добри възможности за вашия перфектен микс. Разбира се, в бутоните все още имаме Track Filter опциите. Ето, зареждам с задържане и тук можем да избираме и да редактираме филтрите. Мога да кажа, че този трак искам да е настроен по този Master Player, по BPM, Key, Rating или Color. Също така можем да променяме интензитета на BPM-а от минус 1% до плюс-минус 6%, което е един стандарт за плеерите на Pioneer DJ. Когато направим това, ще забележим, че всички парчета се подреждат по този приоритет, по който настроихме като Master Player и с родни Key и BPM, за да ги смесваме по-прецизно и правим нашите миксове по-интересни. Поглеждаме в горната част на екрана и виждаме някои допълнителни бутони. Тук ще забележите, че имаме вече плейлист и Search, търсене, така че когато пускате песните, бързо може да се върнете към самия плейлист и докато работите, ако имате яснота точно какво търсите и кое парче ви е в главата, можете директно да го натиснете и напишете с клавиатурата върху тъч дисплея. Това ще ви даде много по-бърз ефект във вашата работа. Ето така можем да настройваме размера на текстовете на вашия дисплей. Имаме три варианта и много лесно от тъч дисплея можем да променим размера на текстовете в плейлиста. Ето го. Това е най-големия, най-малкия и среден размер. Както виждате, имаме и нова трилентова цветна графика, вариант, който е взет от последната актуализация на Rekordbox. Така можете хубаво да видите графиката на дисплея, да превъртате по стандартния начин към по-малък или по-голям зум или да се върнете в оригинала. Като щракнете върху бутона за пряк път, шорткът, можем да избираме тези трилентови графики да бъдат в вариант RGB или трибандовия вариант. Така, трибандовия вариант е една нова функция, която ни разделят в цветова гама басът, средните и високите честоти, така по-лесно се ориентираме, когато имаме нужда от визуална синхронизация на траковете, с които работим. Например, ако ви е нужно да знаете какво става с трака напред и искате да знаете какво идва, можем да преместим неговия център да бъде в ляво, както е в момента. Ето виждате, центърът, откъдето почва тракът, е от лявата страна на дисплея. Стандартният начин, по който сме свикнали да работим до сега, е център. Ето, виждате, тракът започва от центъра на дисплея. Разбира се, това нещо е в зависимост от желанието на всеки и въпрос на навик. И така, новото Touch Preview позволява бърз избор на песен, а другите свежи функции като Touch Cue, Stacked Waveform и Triband Waveform винаги ще знаете къде са перфектните микс точки. От
шорткът бутона можете да стигнете до менюто, за да промените и яркостта на екраната. Както ви казах в началото, този екран е с 150% по-силна яркост. Ето, отиваме и можем да увеличим LCD brightness-ът до 5 позиции или да го намалим до 1. По същия начин можем да увеличаваме и Jog LCD дисплеят, който е вграден в новият Jog. Можем да променим стойностите на Quantize от 1/8, 1/4, 1/2 и 1/1 като дефолт настройки или Beat Jumping, който е много интересен и вече ни дава възможност да скачаме до 64 удара от всяко парче. Можем да го зададем в 32, 16, 8, разбира се, до 1/1 или 1/2. Още нещо, което мисля, че наистина е страхотно подобрение в CDJ 3000 е визуализацията на фазите и референтната waveforma, която ни дава в зависимост кой е Master Deck. Когато зададем Master Deck, ето имаме Master Deck, избираме един трак, който го зареждаме съответно. Когато имаме Master Deck, виждате стандартната визуализация, за която до момента знаем на фазите първо, второ, трето и четвърто време. Вече имаме опция да я променяме в waveform, за да миксираме тези waveformi още по-добре с новата 3-бандова визуализация. Ето, настройваме и 3-бандовата визуализация. Тя е настроена всъщност. Както виждате, визията е съвсем различна. Можем да променяме това ръчно или от шорткът менюто, където да задаваме точно дали искаме waveforma или фаз форма. Очевидно е, че за тази цел плеерите трябва да бъдат свързани помежду си с линк кабел и switch, когато са повече от 2 дека. И като стана въпрос за кабели, нека обърнем внимание и на опциите за свързаност, защото новият CDJ 3000 има доста интересни подобрения. Разбира се, все още имаме USB порт за memory флашки и хард дискове, както и SD карти, които познаваме от предишните модели. USB 3 портът на гърба, където може да включите лаптоп с Rekordbox. Това устройство е отключващо софтуер от устройство, което веднага задейства Rekordbox, дори да сте с безплатната му версия за менеджмент на музиката ви. Следващото важно подобрение е гигабит интернет портът, където включваме линк кабелът. Вече имаме гигабитова връзка, чрез която може да свържете до 6 плеера и миксер, разбира се, през Switch, което ни дава супер бързо зареждане на траковете. Ето, показваме ви. Избираме един трак. На секундата получаваме зареждане на новите тракове. Отново разполагаме с аудио изходите, или така наречените от нас чинчове RCA кабели и разбира се Digital, с които е за предпочитане да работим, когато системата на DJ-ския пулт ни е Pioneer DJ. Нов заключващ се вход на захранващия кабел. Много важна опция, тъй като всички сме се сблъсквали с проблемите при разместване на техниката и спиране на устройството. Ако имаме инсталиран Rekordbox на вашия iPhone, можете директно да се свържете с плеера и да използвате музиката си оттам. Също така, чрез кабел, лаптопа си. В близко бъдеще предстои любителите на софтуера Serato също да могат да използват новите CDJ 3000. И на всичкото отгоре, време е да покажем още една невероятна нова функция, която ни предоставя новият CDJ 3000. Това е Key Sync или автоматичното синхронизиране смесване на тоналностите в песните. Много добре знаете, че перфектните миксове за човешкото ухо са когато имаме синхронизация и в ритъма, и в тоналностите. Както ви показах, в плейлистите
вече имаме начин да подреждаме по BPM и key нашите плейлисти. Още повече, когато заредим определен трак и го пуснем, можем да използваме key shift, за да променяме ръчно тези тоналности. Ето, показвам ви. Тук виждаме в коя тоналност е нашата песен и до коя тоналност може да стигнем. Да изключим, да остане в същата тоналност или да свалим тоналностите надолу с още 12 тона, като прескачаме през два полутона. Това е много удобно за автоматична синхронизация, но в същото време може да го използваме и за някои интересни миксове. Мога да кажа, че алгоритъма на Pioneer DJ е много добър и спокойно вече можете да му се доверите, за да ги подреждаме по тоналност и да имате своите невероятни звучащи миксове. И така, след интересните опции за промяна на тоналностите и тонален микс, се прехвърляме към джогът. Това е другото нещо, което е преработено в новия модел и сега изглежда подобно, но всъщност отгоре дискът е с цяла плоча, а не е разделен както преди. Една от причините е сензорът на дисплея и той е много по-прецизен на манипулация и докосване. Всичко това се усеща по-добре при пипане. Когато сме на винил мод, виждаме колко е отзивчив и добре работещ. Още повече дисплеят в средата е вграден и можем да го пипаме във всяка една точка на самият джок. Това дава доста предимство за диджеите, които използват скречове и правят по-интересни миксове с завъртания. Другата интересна подробност, освен че можем да правим много добри манипулации, е LCD дисплей, който е вграден в този джок. Той вече показва обложката или артворка на всяка една песен. Тук можем да видим дали сме пуснали винил мод. Виждате, тази синя лента показва винил мод, също така го изписва. Дали сме на Master Deck, имаме ли включен Beat Sync или Key Sync. По същия начин, ако сме в Sleep Mode режим, виждате как се очертава един червен кръг, който ни предупреждава за това нещо. Общо взето, можем да настроим и допълнително тази яркост на дисплея, ако тя не ни е достатъчна. От шорткът менуто, както ви казахме, можем да го усилваме и намаляме в 5 позиции. Какво можем да настройваме още в този CD плеер? Меню настройки и помощни програми. Влизаме в настройките от Utility бутонът или меню, където, както виждате, имаме опции за настройки. Как да лоудваме траковете, той да е заключен или да е отключен, когато се зареждат вашите песни, да изберем позициите на джок дисплея или на самия тъч дисплей. Отново имаме тук опции за настройване, скрин сървърите и калибрация на тъч дисплея. Още настройки, които имаме, можем да изборим Sleep Flashing, опции за дисплея, възможност за усилване и намаляне на ринговете, които са в ринг индикаторите на джогът, за Brightness и ринг индикатор. Pro DJ Link ни показва всъщност колко плеери имаме, автоматично ли са те, дублират ли се някои и имаме ли MIDI канали. Системните настройки и инфо в коя версия се намират вашите CD плеери. И така, това са основните неща за персонализация и настройка на вашето устройство. Но какво е също така много важно? Разширеното MPU, което ни дава качество на звука. То е едно от най-значимите подобрения и това е MPU микропроцесорът, който са вложили в този плеер. Той е напълно различен от предишния модел и на първо място позволява много добър звук до завидните 96 кГц.
както така е много по-бърз работен процес, това, което позволява абсолютно бързите актуализации и зареждане на тракове, работа с 6 дека. Например, ще забележите, че песните от HotQ се зареждат по-бързо от всякога до сега, благодарение на новите възможности на NPU чипа и, разбира се, гигабит връзката CDJ 3000, също така устройство за отключване на хардуера на Rekordbox. Какво е нашето мнение? Еволюцията на една легенда е реалност. От дебюта си през 1994 година с CDJ 500, през новаторския CDJ 1000 и емблематичният CDJ 2000, който ни въведе в Rekordbox, Pro DJ Link и Waveform дисплеите, до абсолютния лидер CDJ 2000 Nexus 2, масово предпочитан от клубове, фестивали и DJ по целия свят. Стигаме до уникалният мултиплеер CDJ 3000, който запазва амбицията, целта, който винаги са управлявали гамата CDJ да ви осигури интуитивен интерфейс с чудесно усещане, който ви дава сила да манипулирате музиката по невероятен начин, за да постигнете уникалните творчески резултати. Цената му, разбира се, не е ниска, но това устройство, приятели, не е проектирано за Home DJ, а за топ артисти, клубове, масови партита и фестивали за истински професионалисти. Български лева цената е 4690 лева, което го прави само с 190 лева по-скъп от предходния модел CDJ 2000 Nexus 2. Цените, разбира се, са уеднаквени в целия свят. И ако намерите някъде по-ниска цена в друга държава, Англия или Америка, не забравяйте, че поръчката ви подлежи на обмитяване, което ще ви донесе допълнителни разходи и по доставката. Можем да ги кажем още сега, в евро цените на световния пазар са 2399 евро, 2299 долара в Америка или 2169 паунда в Англия. Разбира се, приятели, може да го видите, пипните и закупите от Pioneer DJ шоурума на България Music Shop Electrica. Надяваме се това ревю и презентация ви бяха интересни и полезни. Последвайте ни в Instagram, Facebook и YouTube, където своевременно може да бъдете информирани за всички нови продукти, които предлагаме. Ние се намираме в Пловдив, улица Баджийска, 11, квартал Капана. До скоро!